Гадно ли става? Как е настроението като начало? Супер, много е готино и времето е чудесно с нас. Какви са ти очакваните за днешния ден и за прехода? Да се влача нагоре, ама има кой да ме дърпа, така че ще брънкам на групата и ще забавлявам. Айде, остана така. Ти готов ли си за прехода? Не. Добре. Съм учил. Твоето настроение как е? Аз вече съм се качила, Ой, се върна! И откъде идваш? От Асеноградски бариери? Не, от Куп Тангра. Молили сме се на Бога на слънцето и при нас днес е слънчево и смешно. Имаме един. На кой сте тук? Не знам на кой сте. Тук има професионален фотограф. Как е настроението? Не сме готови още за интервю. Много е За какво са готови? За преход. За прехода. Да, Добре. Това е най-важното. Това е важното. Да. Браво, няма Какви са ти търпение. очакванията за този преход? Да, вече разбирам какви са. Много се впечатлявам. Така се слиза най-добре. Мексиканска вълна да прави. Всякакви вълни могат да правите. Тя автоматично се слага камерата, така е специална. Хубаво да е умна, защото... Абе, колко умно, не знам. До сега се справят съвсем друго, защото все пак платката си е пак някаква бариера. Това е един човечец. Христо Найденов, знаеш ли го? Христо Найденов. Ай го е, запознай се, пикни го. Истински е. Ходи на баирчетата. Не само, ние последно на К3 се виждахме. О, познавам. На К3. Ето, видя ли? Привет! Добре дошъл. Добре заварили. Радвам се много. Тук преди 15 минути се заговорихме. Да? И така, здравейте момчета, какви са ви първите впечатления от първия ви поход за
Зимата планина, не знам дали в летната сте ходили, но за зимата със сигурност е първият поход. Какви са ви първите, вторите и третите впечатления? Ако има и четвърти, може и тях да споменете. Добре, мисля, че всичко каза, всичко е ясно. Спокойно, слънчево. Той беше достатъчно изчерпателен, не мисля, че има какво да се допълни. Няма да допълвам. При тебе как бяха първите впечатления от високата зимна планина? За камерата. Вече си известен. Ще те гледат по телевизията. В YouTube и в TikTok. Имаш ли TikTok? И аз имам вече. Тежък ли беше маршрут? Кажи, тежък ли беше? Тежък ли беше маршрут? Да. Колко тежък? От 1 до 10. 11. Тежък, добре. Тежък ли беше? Да. Ама ти си герой се качи до тук без да мрънкаш. Поне не съм чул да Не, толкова мрънка, то се чуе. То се чуе. Се чуят нашите викове. Вижте, кажеш. Нашето викане. На вас хареса ли ви? Да, супер, Леко маршрут, нали? Пялка? Маршрут е. 1 до 13, пак ще дойде. Пак ще дойде. Как беше лестичката? Лещичка е. Почваме по-далече. Точно е. Боба е много хубав. И Боба е хубав? Да. Добре. А пътят е казал тук, случайно така между другото. Много приятна компания, много приятен път, много хубаво време. Компания приятна. Да, много приятно. Време да минаме към асеновградските баири. Асеновград столица. И аз съм научил. Аз получих наслада за всички сечива. И все пак предполагам, че по-големи и по-високи баири от асеновградските няма. Не. Това ще дойде ги опиташ. Още не знаете. Да. Ще почерпим с една ден и билация. Малко са безснежни, ама добре, ще го преживеме някак. Ще поръчам. Снежното. Добре. Ще поръчам. От Пампаро една от тия машините да нафърлят малко. Има. Много приятно. Добре, радвам се при вас. Как е закуската? След обедната закуска? Много е добре, сега ще имам енергия, може и днес да го качим и утре да го качим. Аз си помислих и този вариант. През тръгнем още един път. И за следобедна закуска. Добре, всички са доволни и аз съм доволен.
Беше супер! До нови срещи! Кажи до скоро! За TikTok нещо да кажеш. Беше супер! Скоро пак! Мислиш нещо ново и да събираш? Да, добре. Ето това е приказка. На салса парти в Асеновград! Спирам камерата, стига става салса, бе. Как ти да?